твоя сила. То е моята победа в битката, Господ е моя радост. То е моята песен в нощта, Господ е моята сила. То е моята победа в битката, Господ е моя радост. То е моята песен в нощта, дори да излезе войска срещу мен, аз не ще се убоя, що твоята десница е с мен, ще развея знаме на победата. Господ е моя сила, то е моята победа в битката, Господ е моя радост, то е моята песен в нощта, Господ е моя сила, то е моята победа в битката, Господ е моя радост, то е моята песен в нощта, дори да излезе войска срещу мен, аз не ще се убоя, щом твоята десница е с мен, ще развея знаме на победата. Дори да излезе войска срещу мен, аз не ще се убоя, щом твоята десница е с мен, ще развея знаме на победата. Слава на Бога, благодарим ти, Господи, за победата, която ни даваш, и сега те молим в името на Исус на днешното богослужение, да ни дадеш дух на благодат и моление, да ни дадеш дух на мъдрост и откровение. Молим те, Господи, ти да говориш Твоето Слово, което да ни съживява. Моля те, Господи, ти да изпратиш Твоя дух, който да действа между нас. В името на Исус. Амин. Името Господне е яка кула, праведния бяга там и е спасен. Името Господне е яка кула, праведния бяга там и е спасен. Слава на Господното име, слава на Господното име, слава на Господното име на Всевишния, алелуя! Слава на Господното име, слава на Господното име, слава на Господното име, Всевишния. Името Господне е яка кула, праведния бяга там и е спасен. Името Господне е яка кула, праведния бяга там и е спасен. Слава на Господното име, слава на Господното име, слава на Господното име, Всевишния, алелуя! Слава на Господното име, слава на Господното име, слава на Господното име, на Всевишния. Слава на Господното име, о, слава на Господното име, слава на Господното име, на Всевишния, алелуя! Слава на Господното име, слава на Господното име, слава на Господното име, на Всевишния. Слава на Твоето име, Господи! Молим Те на това богослужение, Ти да изпратиш и Твоите ангелски войски,
тежка да ти е артилерия, Господи. Имаме нужда от повече, повече в духовната област. Имаме нужда от повече мощ, повече сила, повече откровение. В името на Исус се моля и ти благодаря. Амин. За всичко. Благодаря на всички за молитвите ви, за постовете. През времето, което бяхме в Америка, Господ даде пробив, отвори широки врати за служение. Благодаря на Бога за това. Сега, февруари месец, отново провъзгласявам пост и молитва. Верижен пост. Разбира се, който има на сърце, който е подтикнат от Бога, който го прави с любов. Пост и молитва във връзка с важни решения, които трябва да взимаме в служението. И във връзка с това, че вярвам, че все повече и повече важно значение ще има за нашето служение издаване на книги. Издаване на книги. Вие видяхте, че издадохме книга с молитви. Тя е първа част, ще има още две части молитви. Има и няколко свидетелства вътре за резултатите на тия молитви. Но сега, ако е рекал Господ да издадеме книга, която да е с поучения, вероятно ще бъде с поучения за молитвата. Има няколко книги, които трябва да бъдат издадени. Също книга със свидетелства. И вярвам, че е важно да се издаде по-нататък книга с някои избрани поучения. Има някои много силни поучения. Благодаря на Бога за това. Да издадем
книга специално с поучения за Святия Дух и за кръщение в Святия Дух и с молитви за Святия Дух, за кръщение в Святия Дух и разбира се и други. Може би да издадеме по-нататък и книга свързана с изгонване на демони, изцеляване на болести. Така че има много неща, които да оставим, за да може да се учат хората и поколенията да се учат. Разбира се, много книги има написани, обаче все пак повечето са написани на английски език и на други езици. Нека и на български да има, имам предвид и от български автори, да има написани книги. Въпреки, че главният автор, вие знаете, че е Святия Дух, но проводниците, през които минава, има значение също какви са. Културата българската е различна, така че е много хубаво това да бъде направено така. Така че благодаря за постовете и за молитвите. Месец февруари да постим и да се молим. И след това, ако е рекал Господ, че прочита някои свидетелства във връзка с предишното получение за кръщение в Святия Дух. Вие знаете, че миналия път говорих за кръщение в Святия Дух и направихме една молитва, която беше специално за кръщение в Святия Дух, беше около 15 минути само. И обаче до тук имам 8 записани свидетелства. Има други, които не са записани. И просто съм благодарен на Бога за това, което направи чрез тази молитва. Много хора получиха кръщение със Святия Дух. И нека да кажем слава на Бога. Това означава, че се укрепва, тялото Христово. Като дойде Святия Дух да живее в хората, естествено, че се укрепва тялото Христово и ставаме по-силни християни. Така че тия, които не са приели кръщение в Святия Дух, идете в YouTube, в групата, която съм направил. То всъщност е лист, списък кръщения. Казва се кръщения. Да, кръщения, а другият се казва молитви за освобождение. Нищо, че пише молитви за освобождение. Аз може би просто трябва да пиша молитви. И там е също молитвата за кръщение в Святия Дух. Но тя е предшествена от получение от около един час за кръщение в Святия Дух. Така че хубаво е да чуете получението, да разберете за какво става въпрос и след това да минете през молитвата. Някои хора са минали направо през молитвата и са получили кръщение, но аз ви препоръчвам да минете първо през получението. Защото ще познаете истината, истината ще ви направи свободни. Да, нека да изпеем още някоя песен. Аз искам своята къща на теб да постоя, основи да положа аз на твоите слова. И щом задуха вятър и буря връхлети, тогава моята къща си суще устои. Аз искам моята къща на теб да постоя, основи да положа аз на твоите слова. И щом задуха вятър и буря връхлети, тогава моята къща с Исус ще устои. Спасител мой и мой баща, на Твоето свято слово аз искам да стоя. Само Ти си Бог, единствен Бог. В Теб е моята вяра, надежда и любов. Спасител мой и мой баща, на Твоето свято слово аз искам да стоя. Само Ти си Бог, единствен Бог. В Теб е моята вяра, надежда и любов. Слава на Бога да бъде! Някои хора може би се питат защо
ние използваме наши песни, а не използваме евангелски познати песни и така нататък. Много ни се иска да можем да ги ползваме, обаче особено както по интернет предаваме и ги качваме после в YouTube, създават проблеми за това, че ползваме чужди песни и един вид им ползваме авторските права и така нататък. Значи, както казва Исус, дома малко в търговия се обърна и просто налага се да ползваме наши песни, за да не ни гонят за това, че ползваме чужди песни. Макар че аз вярвам, че трябва да можем да ползваме нещата, ето примерно ние като ги правим албумите, ги пускаме, дето се вика, свободно ги раздаваме. Разбира се, това е труд, разбира се, че може да, че трябва да, нали, да може да има възвръщаемост и така нататък, обаче, да не, обаче малко се превръщат нещата повече в търговия, така да се каже. Затова се налага да ползваме наши песни, да правим наши песни. Никой не може да ни каже нищо, като ги използваме за хваление, като ги слагаме в YouTube и на други места в интернет. И да бъдем спокойни и да не бъдем упреквани, че по някакъв начин ние престъпваме нечии права, нали, и така нататък. Така че това е единият от мотивите, разбира се, за да се направи това. В крайна сметка трябва да се използват и дарбите, талантите, които Бог ни дава, за да хвалим Неговото име. И така. Добре, скъпи приятели, благодарим и слава да бъде на Господа!